Ето и момче стана и в този алпинист. За няма нищо, где го прикарах. Виж го. Пълен майстор. Дай, Стефане, можеш лекичко. Леко. А тъй. Сега спочини и тук малко. Гледай сега само ръцете. Да са хубаво фанати. Ай, не остана. Давай. Стефан Костадинов, България. Така не се прави. Така не се прави. Нямаме мъже, нямаме нищо. Но Стефко стана алпинист. Ето, готов е за Алпите. Ето. Ей, това баирче само. Ай. Ляв и десен. И си горе. Хубаво. Ето, заета са хвани, заета. Не, заета, ето така. Ай. Първо левия, на мой десния и стои пак ляв десен да направиш. Давай. Ето. То се движи, гледай да не се движат. Давай, давай. Ето. Последни 10 см. Стефан Костадинов, България. Измъчихме го, ама се качи. Ама само той мина с мен. Той е машина. Ето. You and I.